Кое мириш хубаво? Парфюмчето. Парфюмчето. И после? И да много хубаво за момичета. За момичета ли е? Да. И Докато е парфюмите момичета има ли си хубаво? А твое ли е другото парфюмче? Моето е другото парфюм. А това парфюмче? Моето е. А не е ли мое? Мое е. Добре. А ти какво? Питам багети. Ела насам, къде отиваш там? Питам и багети. Обичаш спагети. Ела насам. Питам багети. Друго какво беше? Преди малко ми обясни много неща. Кюфте. И кюфте? Да. А ти какво си? Макафте. Ти си морковче. Да. Добре, а как... Грамама. Да. Ето на макафте. Добре. Днеска какво прави в детската градина? Агах и пусна Моника и отивахме вън. Танцувахте вънка на музиката? Не слухме и Рисувахте? да, и после докато не слуши, да не се слуши. И фалях покука. Кое е това жълто и червено си хвърлила? Покука и масло. Добре. А какво ядохте днеска? Супа. Каква супа? С какво имаше вътре в нея? Кофтенте и супа. Добре, къде излизаш сега? Никъде. Ела насам. Сам. Добре. А ти знаеш ли, че си сладорана? Да. Да. А какво друго обичаш да правиш? Кажи ли? Обичаш ли да танцуваш? Папите мътува. Я покажи как танцуваш. Ела нас... Не, да. А друго, какво беше? Имаше едно друго танцуване, май нещо танцуваш, Покажа как. Я ми покажи. А това брейк ли е? Какво е това танцуване? Това не е тето. Мониката. Така се това. Мониката и бяхме. Браво! А ви в детската градина също ли танцувате? Така ли? Не знам, питам те как танцувате. Не чуваме така. И така не чуваме. А песнички пеете ли там? Не пеем песнички. Не пеете, аз защо мислих, че има там... Песнички. Какви песнички пеехте, че забравих? Мила моя мамо. И гъбка и... Я тази за гъбката ми кажи, че аз няма знам. Гъбка Еленушка, Маричка Бустушка. Браво! Много хубаво. Гъбка червенушка, мъничка послушка, така ли? Да. А ти послушна ли си? Не. Не си послушна. Не съм послушна. Карат ли ти се в детската градина? Да. Карат ти се, ма не е хубаво да ти се карат. А ти искаш като... Шуманова ми кара и Котва и Диди и Пепи. Всички ти се карат. И Шуманова и Котва и Пепи и Диди. Ти се карат, за какво ти се карат те? Че не слушаш ли? Котва не ми дава стика и нямам ластик. Не ти дава ластика и нямаш ластик. Да, това не е хубаво. А Вяра, ти ли се облече така? Тези дрежки ти ли си ги сложи? Да.